Ja sam Mini-Norsaka igrao тази игра и вие. Като винаги това вече мобител и ми наприда да игра добре. Спреми. Ще трябва да направя видеото от начало. И това видео аз го направих 12 минути. Добре. И ще се правя да съм Mini-Norsaka и покажа тази игра супер фърст. Това пише в видеото. Как се казва, как се пише. Ако пишете Сурбов, вече ви излиза. Ако пишете Surf, вече ви излиза. Не знам как се пише Surf. Ако знаете Surf, значи вие не знаете английски. Добре, айде да започна аз сега тук и покажа как си игра. Това видео майка пред малко. Не като това. Добре, сега в тази игра трябва да взимаме парите и не трябва да плащаме тези работите, не ги взимат. Да, и да знаете, че остава. Бум! Взимат ни. Добре, аз имах само, не искам да ги пресхарча. Добре, сега и после трябва да взимам парите с тя пари, без да скупиме, да смениме човек. Да. Може да сменим човек. Сега покажа колко съм добър или не съм добър. Вече кога вие да инсталирате 100%, щом играете чунка играете винаги за 5 дни. Се баси добре. Аз само ще ви покажа такова как се игра. И така. Само така. Така. Само така. Добре, после другото видео. Това я тук ще направи една серия. Тази серия ги свърши. Забравих да ви кажа, че я тук тази серия ще свърши, кога ние има я тук такива касирания, и трябва да си правите Facebook, как се казвате, ами така. Некъде Фейсбук! Вече виждате, що сбъркате едно нещо, тази сече за 20. После мен и неща къде е лошо, да. Да взимате по-майко, виждате ли? А видео майко бъде малкичко, не много дългичко. Кажа как се играе. Така, не! Умирам. Имате ли ключове, кога вие ви фащат, може да го направите пак с тази ключа или така. И няма да го направите от начало, няма да си изгубите от такива точки. И от начало отивате по-леко, се отивате по-бързо. И после има я такива, къде има. Последен път. Поне това видео трябва да бъде дълго 5 минути. Да. Да ви покажа. Мат да играе. Не знае да играе, мат. Не знае да играе. Тя нищо не да се направи. Ай, кога се ядосвам, ще става. Май не знаете. Тази игра и на английски. На всичко е. На всичко е. Защо? Последен път. Това да бъде 5 минути. Дори може да бъде по-леко, ама съм я тук едно видео да ви покажа как се играе. Трябва да бъде дълго. После другото. Как ви каза, тази серия ще свърши, кога нека сме 10 или 100. Това ще стане 100 години, май. Така. Да. Това ще стане 50 години. Май, кога нека снимаме. Нека снимаме и такова. Па първи. Никога не съм.
Да, това никога не става. После има ни... Няма. Аз си игра. Колко да... 5 минути, чакайте само да... Умра сега. Съжда за малко пари, Финландия за малко пари. Парите са животът. Без парите си никой. Парите правят всичко в футбола. Добре, чу. Оле, вземи ги, браво. Бума, сега това ти ми дадем. Скейтбордче! Вау! Баш якото и щом вие сте фаните нещо скейтборда, няма да умрете. Виждате? Да. Чакай? Не. Колко бар! Добре. Добре, стига. Напред показах нага. И за това е всичко, приятели. И ти кажа как се пише тази хубава игра. И тази стара игра. И тъй за това е всичко. И ще да ви кажа нещо. И чао!